за това включване. А сега при мен сте социологът Юлия Павлов и професор Светослав Малинов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте, щях да кажа пак. Здравейте. С Мивка ви посрещам в студиото. Мина на балотажа, правим вече равносметка, някак по-спокойно е, или поне да имаме отправната точка, какво се случи и какво предстои да се случва по места. Да видим дали обещанията ще се реализират, но първо имаме в София един момент на заявка за оспорване на резултатите от страна на Ваня Григорова. Днес тя беше в BTV, Васил Терзиев пък в Нова, така че какво следва от това? Нещо изненадващо ли е? Не бих казал, с оглед на това, че проценти 2/10. Искам само да кажа обаче, че тези 4000 гласа, нали, толкова ги изчислиха. Почти 5, да. А това не е много в пропорции за големия град като София, това не изглежда много, но да се обърне такъв резултат чрез оспорване, това е гигантска преднина. Така да ви го кажа, имам и опит в това. Само искам да напомня, понеже беше балотаж, на практика обичайната кражба на гласове от типа тук сме си само ние, дайте да пипнем бюлетина, са абсолютно невъзможни. В София поне по двама, по трима от всяка от страните имало представители в СИК, имало и наблюдатели. Специалните секции, така да ги кажа в кавички, да не ги цитирам, се знаят предварително. Там контрола беше сериозен. Така че да се открият сега доказателства за преместване на вод от Ваня Григорова към Терзиев над 4000 е абсолютно невъзможно. Обаче, не знам дали имахте възможността да слушате разговора ни преди малко с различни експерти по темата, включително с господин Кирилов, който освен бивш заместник министър на електронното управление, вчера заедно с щаба на Ваня Григорова показа един протокол, който драстично се разминава в различните му детайли с протокол, който е качен на сайта на ЦИК. Така е, така стана и на първия тур, когато 150 гласа, спомните си за Френската гимназия, изчезват от Терзиев, появяват се при Хекимян. Да се дадат тези доказателства, да се разгледат. И кое е автентичното? Никой не може никога да каже, да няма нито един глас подаден в едната посока, пък след това да се окаже в другата. Но 4000 гласа да се открият е невъзможно. Между другото, ако се започне такова броене, то трябва да се започне от конкретни места. Нали така? Те трябва да се кажат, да се дадат някакви доказателства. Ами хайде да ги видим тия неща и веднага ще се провери. Добре. Господин Павлов. Искам да кажа, че професор Малинов доста точно описа фактическата и юридическата страна на нещата. Напълно съм съгласен с него. Все пак, освен това да припомня, че съда много рядко, много изключително рядко нарежда да се отворят чувалите и да се броят бюлетините. Сравняват се протоколи, да, и така. Защото между другото ЦИК няма законовото право сама да не, отвори няма чувалите. Такова, няма такова право. Така че юридически нещата са ясни. Но тук, разбира се, заявката е политическа. Сега да си припомним, че Мая Манолова при 20 000 гласа разлика оспорва в съда. Така че симпатизантите, хората от щаба и така нататък, ако Ваня Григорова не оспорва, ще се почувстват излъгани по някакъв начин. Така че те всички очакват това и това ще мобилизира, така да се каже, твърдото ядро на феновете на Ваня Григорова. Така че това има наистина политически ефект, положителен за дългосрочно, може би бъдеще, средносрочно. Само да кажа нещо за тия чували с бюлетините. Много политолози, изобщо изследователи искат да сложат ръка върху тия чували, за да видим невалидността на какво се дължи. Да видим, ние разбирате ли, ние само гадаем, досещаме се как се девалидизират бюлетини, защото имаме и опит, имаме разкази на очевидци. Ние не знаем всъщност невалидните бюлетини как точно се получават. Имаме разумни предположения. Така че дори от тази гледна точка за оздравяване на българския политически процес, като минат изборите, признаят се резултатите, победителя получи поздравление от победения. Така, какво да се проведе? Дайте да ги видим, не за да изобличаваме едни или други хора, за да видим как точно става този процес на фалшификация и девалидизиране. Това означава ли, че според вас трябва да се промени закон и да се даде такава законова възможност на ЦИК да отваря чувалите? Не бих отишъл чак до там, но изобщо как да подобрим изборния си процес е основно задължение и отделен разговор. Отделен разговор. Има такива заявки. Включително и как ще продължим с машинното гласуване и как ще продължим с това преодоляване
на чудовищното число 500 000 невалидни бюлетини. Това не може да се търпи. Ние вече го забравихме. Минаха изборите втори, трети ден. Не, това не е невероятно. Не, там идва и дискусията. Невероятно количество. Аз... Как да гласуваме? Всеки път ще го повтарям. Да, този въпрос. Заповядайте. Защото с професор Михаил Константинов сме изследвали тези процеси. Първо, такова голямо число недействителни, висок процент недействителни бюлетини, около 15%. Между другото, това е много постоянен. Да. 2015, 2019, 2023, около 15% недействителни бюлетини само за общински съветници. Точно. За нищо друго. Кмет, районен кмет, така нататък. Там са си в рамките какво на 3-4-5%. Преференциите. Преференции. Когато имаме много гласувания, защото на парламентарни избори имаме само едно гласуване, нека си да. Се справят с преференциите. Да. Сега имаме много гласувания и отгоре, като се натрупат преференциите, това е, то се вижда. Нещо повече. Вижда се по разкази на членове на секционни избирателни комисии и така нататък. И сега ги видяхме по много от телевизионните репортажи. Основната причина за тези недействителни бюлетини е ниската грамотност на хората в определени райони. И то на този контингент, който му е поръчано, дали срещу стимул, дали срещу някаква корпоративна зависимост, му е поръчано как да гласува. И той запомня преференцията, но не запомня и огромния процент от това, което са ни разказвали хората, се дължи на това, че има попълнена преференция, няма попълнен номер на партията. Което, между другото, е добре, защото по този начин се инвалидира част от вота, който е организиран и повлиян по някакви нечестни начини. И като доказателство ще ви кажа, ето в големите градове, където образования контингент е много повече. Значи в София на тези избори за кмет имахме под 2% на действителни бюлетини, за общински съвет 4 и нещо. На миналите избори също бяха в тези порядъци. В Пловдив, Варна също са ниски тези проценти. Те са високи, вие виждате, в някои малки и средни общини, където има висок брой слабо образовани, дори без основно образование хора, и на тях им се повлиява. Така че ние, разбира се, ще бъдем много благодарни, ако се намери начин тези, така да се каже, откъслични сведения, които имаме, да бъдат потвърдени чрез една такава промяна, да може да се проверяват определени секции. Да не влизаме в този разговор, но звучи разумно. Ако можем да имаме тези доказателства, които все пак са материални, можем да излезем с много ясна хипотеза, съответно и за подобрение, за в бъдеще, но не сега. Добре, да погледнем и към картата след тези избори, картата на България с партийните цветове. Можем ли да говорим за губещи, печеливши или пък за такива, които са си запазили позициите? Значи, зависи... Какви са изводите? Ако погледнем кой от какви позиции тръгва, тук има един много ясен печеливш и това е БСП, колкото и да ми е неприятно да го кажа, тъй като не симпатизирам на БСП. А от гледна точка обаче на предварителни позиции беше ясно, че ППДБ ще спечели, защото влиза за първи път. И въпросът за ГЕРБ пък стоеше малко обратно. Колко ще загуби ГЕРБ, защото беше ясно, че ще загуби. Крайният резултат според мен от изборите, понеже политиците наистина, ако решат да говорят оптимистично за себе си, винаги могат да намерят нещо, с което да се похвалят. Ваш колега го каза преди дни и се усмихвахме, че всеки ще си интерпретира така, както на него му е изгодно да интерпретира. Нека да интерпретираме така, както според мен трябва, най-близо до истината. ГЕРБ загуби позиции в местната власт. И то позиции много сериозни в градове, които се смятаха за крепости на ГЕРБ. Това второ. Обаче виждаме карта. Да. Това първо. Значи това първо, т.е. второ след това, което казах в началото. Сега, за сметка на кого ги губи? Губи ги за сметка на ППДБ и за сметка на БСП. А това, което виждаме, все пак под него има гласове. Брой гласове. Защото картата е едно, броя гласове са друго, малките петна съдържат всъщност огромен брой гласове, много големи територии съдържат малък брой гласове. Нека да го кажем така. ГЕРБ запази статута си на първа политическа сила, но с загуба на много сериозни позиции в страната и с тежка символична загуба в София, защото
нека да го кажем, може би, както самите хора от ГЕРБ си го мислят. От София започнахме, а сега загубихме София. Има някакво усещане, не много рационално винаги, но усещане за начало на, на някакво отслабване, и то много сериозно, имайки предвид, че ГЕРБ беше и трети в София. Така че, това нещо не може да се формулира по друг начин. Добре. И последно, Възраждане не се засили, каквито бяха очаквания и прогнози на национално равнище, поне в тези гласове на местните избори, БСП ги изпревари. Така че БСП е лидера на опозицията в момента. Добре, в България. Господин Павлов, какъв е вашия прочит? Имате ли допирни точки с прочита на професор Малинов? Да, доста допирни точки, но имам и някои различия. Например, дайте с тях, да започнем от София, че все пак ГЕРБ не са трета, а са втора политическа сила с 14 съветници, докато БСП има 9. Защото партийните листи са това, което дава силата на партиите. Хекимян е трети. И защо е трети Хекимяна Григорова втора, това е вече въпрос на друга интерпретация. Между другото, не мога да не споделя, че кампанията на Ваня Григорова беше изключителен успех. Тя така дава обещания за перспективно политическо бъдеще. Що се отнася до страната? Разбира се, да, ГЕРБ загубиха доста гласове и се стабилизират на по-ниско ниво обаче. Отново, изхождайки от общинските съветници. Те горе-долу от 670 000 гласа на парламентарните избори, сега са на 530, което е логичен спад, когато се на местни избори всички получават по-малко. Този път с изключение на БСП, съгласен да. с професор Маринов. Всички получават по-малко, защото има разни местни коалиции и така нататък. Те се групират и част от кметски партии, нали, да. Или коалиции. И те получават гласове. Така че ГЕРБ се стабилизира на по-ниско ниво. А що се отнася до останалите политически сили, казах, безспорния успех е на БСП, които взимат изненадващо 10-15 хиляди гласа повече, отколкото на парламентарни избори. И тук вероятното обяснение е, че местните организации, местните лидери, кандидатите за кметове и така нататък, вдъхват по-голямо доверие, отколкото централното добре, ръководство. Добре, на финал сме на нашия разговор и ви моля в едно изречение, тъй като от местните избори резултатите се търси отзвукът на национално ниво. Да. В среда ГЕРБ ще решава на национален съвет, ще има ли сглобката или не. С по едно изречение ви моля, тъй като влязохме във времето. Резултатите от местните избори не показват ново мнозинство, нова управленска алтернатива в страната. Според мен те ще предизвикат размествания вътре в коалицията, но няма никакви основания никой да търси предсрочни избори, дори и опозицията в лицето на БСП. Добре, господин Павлов. Напълно съм съгласен. Не, дори да има нови избори, дори да има малки размествания, друго мнозинство не е възможно. Благодаря ви много, господа, че бяхте наши гости. Ще ви очакваме отново. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме до 12. Бъдете с нас.